Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Една най-малка част от тях отново свързани с последните състезания, съвсем логично, като Мартин Лозев така се интересува от малко повече детайли и гледна точка към инцидента между Ботас и Фетел и това кой беше виновен, не беше ли той много близък до това, което се случи в предходните състезания, в крайна сметка не беше ли типичен състезателен инцидент и каква е оценката за това, което стана. В крайна сметка много трудно наистина да се оцени всяка една конкретна подобна ситуация в един или в друг план. Виждате, че комисарите имат различна гледна точка. Всеки един от тях не е непременно воден от някаква конюнктура, от някакви специфични, как да кажа, обстоятелства, които са свързани с развитието на шампионата или нещо подобно, или имената на пилотите, които участват в даден инцидент. Просто има много гледни точки. За мен, колкото по-голяма част от тези инциденти бъдат разгледани като чисто състезателни инциденти, толкова по-добре за спорта, защото не може от всяко докосване, от всеки контакт непременно да се търси вина у един или друг пилот. Примерно при инцидента между Ботас и Дани Рикиардо, за който Валтери беше наказан, не за инцидента с Фетел, състоянието на колата на Валтери беше такова, че той много трудно изобщо можеше да я контролира. И гумите, и липсата на елементи от предното крило и така нататък. Това са неща, които също трябва да се взимат под внимание. Гюнтер Штайнер от Хаас много остро се изказа в така, последните седмици относно начина, по който комисарите формират своите решения, че те винаги се съобразяват с това, кой участва в даден инцидент, че за едно и също наказание се получават 5 секунди, 10 секунди или никакво наказание и така нататък. Много е сложен този въпрос и според мен Рос Браун, заедно с всички други задачи, които има за подобряване на спорта като състезание в близко бъдеще, трябва да работи по изграждането на един много по-конкретен правилник по отношение на подобен тип събития. И според мен трябва да остави много повече свобода на пилотите в тази битка, защото в крайна сметка да, окей, веднъж ти ще бъдеш засегнат от подобен инцидент, но следващата атака ти може да си по-агресивен. Сега, пилоти, които са по принцип по-агресивни, като Макс, за които са критикувани, или примерно, как да кажа, като Льюис в определени ситуации, в крайна сметка обаче при определени обстоятелства, ако действително има по-ясно разписани правила, критерии за разстояние от линиите, за всички тези неща със съвременната техника, всичко може да се прецени и да се види дали има умишленост в действията на един или друг пилот, защото може да се види, че примерно даден пилот натиска педала на гъста, но всичко това може да става след края на състезанието, когато се извади цялата телеметрия. Не, че и в хода на състезанието от рейс контрола не могат да поискат, примерно дали в конкретния случай Валтери е натиснал спирачката, когато трябва, или по-късно, или е затворил по един и по друг начин вратата. И така нататък. Всички тези елементи също могат да се използват при определенето на подобни решения, но за сега това не е описано като някакъв правилник и затова подобни ситуации непрекъснато ще ни карат да влизаме в разни спорове, кой е виновен, защо така, и да се връщаме към някакви предходни ситуации, които много приличат на тези, които анализираме в момента и които пък в крайна сметка Чарли Уайтинг излиза вечерта в неделя, тъй като това прави вече, което също е една много сериозна крачка напред. Трябва да отбележа това, примерно в Австрия, срещата с него започна в 6 часа вечерта. Състезанието беше приключило, всички пресконференции и така нататък и така нататък. И той в 6 часа вечерта идва в пресцентъра, влиза в залата, където преди това пилотите дават интервютата и започва директно да отговаря на въпроси. Защо така, защо така, защо така? Което най-малкото поставя и него и целият му екип под един особен вид натиск вече да се прецизират тези решения, защото е малко странно наистина една и съща ситуация да се преценява по различна гледна точка. Така че благодаря за въпроса, това е което мога да добавя по него.